Да. Хайде, как сме тук, тук градена вода. От бързо я сипваме вода. Ние тук цяла методика за заривяване. Ими няма, то трябва да се смени водата. Защото си обърнат коремите. На нула време. Сипваме да се поръждурка. Малко само солчица. Айде, готово. Пипер, малко олио. И сега, само че трябва да ги някакси... Тия са повече май от тия. Я тури тук. Пани... Гости на рибки. На мокри си, на мокри си първо ръката бе. Нема, да, ми беше на мокро, още докато влезнах беше мокро. Кеповете са ни малки за тия риби. Една ги фащаш. Я покажи една. Айде, айде, не ги. Ай, стига толкова. Стига, стига. Айде, сега са поравно. И готово. Може да гасиш. Фотото.